няма блокове, защото на времето са играли с ножове между краката. И има въртеливи движения, като например това движение, което мога да ви тук и да видите горе. Това без такива движения директно се навеждате и то се подпуска. Ако е по-ниско, просто надолу отивате. И така. Това беше едно защитно движение. Сега едно атакуващо ще ви покажа. Като всичко преминава през тази линия, през това движение. Значи без вие сега правите, само аз ви го показвам. И след това вие го повтаряте заедно с мен. И след това, понеже като е ръка взаимна с всичките, ще ги накарам. Видите реално какво трябва да се направи в този кръг, който ви обясних заедно с ритуала, който се свири и какво аджи го правят те вътре. Танцуват ли, бият ли се, какво се случва наистина. Така, значи, шута се само елементарно. Ето. Пак паралелно си поставяте краката. Ето. Сега ще го направим заедно на някои страни. И после се опитаме всичките заедно, двама по двама, да усетиме наистина за какво става въпрос, като го правим, говориме си. Също време, аз ще направя това, вие знаете как. Нека първо да направим шута и после ще ви покажа за какво става въпрос. Той технично ще е толкова интересен.